футбол в лявата част на пистата. И по никакъв повод не дайте да пресичате осевата линия, там където върват конусите от старта до финала. Причината е, че има кабел, който свързва финалните клетки и скоростните клетки с времеизмерването и той трябва да остане цял, за да може да имаме състезанието.